Шесте основни страха. Има 6 основни страха и от време на време всеки човек се бори с някаква комбинация от тях. Повечето хора са щастливи, ако не страдат от всичките 6. Поред на честотата им на проявление те са: страх от бедност, сърцевината на повечето хорски притеснения; страх от критика, страх от лошо здраве, страх от загуба на нечия любов, страх от старостта, страх от смъртта. Всички останали страхове са незначителни и могат да бъдат групирани с изброените 6 вида. Като някакво проклятие на света, тези страхове се разпространяват циклично. В продължение на почти 6 години, докато траеше депресията, бяхме затънали в цикъла на страхът от бедността. По време на Първата световна война бяхме подвластни на страхът от смъртта. Веднага след войната дойде цикълът на страхът от лошо здраве, който се изрази в епидемия, разразила се из целия свят. Страховете не са нищо повече от състояние на ума. Както беше показано нееднократно в главите в тази книга, състоянието на ума на човек подлежи на контрол и насочване. Човек не може да създаде нищо, ако преди това не го зачене като мисловен импулс. Следва още по-важно твърдение, а именно, че мисловните импулси започват незабавно да се преобразуват в материалния си еквивалент, независимо дали тези мисли са съзнателни или несъзнателни. Мисловни импулси, прихванати случайно от източници извън съзнанието на човека, т.е. мисли, създадени от умовете на други хора, могат да преопределят финансовата, бизнес, професионалната или социалната съдба на човек, точно както правят и мисловните импулси, които човек създава и оформя целенасочено. Малко ще прескоча тук. Този факт може да бъде обяснен с твърдението, че всички хора имат способността да упражняват пълен контрол върху съзнанието си. А с този контрол, както е очевидно, всички хора могат да отговорят съзнателно и за скитащите мисловни импулси, зараждащи се в съзнанието на другите. Но могат и да залостят здраво вратите и да допускат единствено импулсите, които си изберат. Природата е дарила хората с абсолютен контрол над едно единствено нещо, а това е мисълта. Както вика и същия автор, на други места, не е точно тази книга, най-големият ни актив е това, че имаме контрол върху нашите мисли. Безапелационен контрол. Само че не всички го упражняват.